Нови проекти и модернизации, по същество експанзия и строителство, отговаря за стратегическото планиране на хипермаркети Kaufland в страната, разполагане на нашата филиална мрежа. От идеята до реализацията, ние сме тези, които мислим кои са подходящите локации, какви сгради да разположим съгласно фирмените стандарти на Kaufland и заедно с това се стремим да отговорим и на очакванията на нашите клиенти. Проектите ни са иновативни, нови технологии в областта на сградната автоматизация, нови технологии в областта на спестяването на енергията. Нашите магазини са зелени, имаме соларни инсталации на всеки магазин, имаме зарядни станции за автомобили. Стремим се да създаваме зелени острови във всеки един град, така че да намалим ефекта на затоплянето в градската среда. Най-скорошният ни обект е Kaufland Люлин 3. Той е реализиран в период от 2 години и половина, един от най-бързите експанзионни обекти, като в него участваха абсолютно всички фази, от закупуването и преговорите за терен, избор на локация, след което разполагане на магазина, изкарване на всички необходими разрешителни за правилното функциониране и разрешаването на строителство и реализация. Аз влезнах в една по-късна фаза, след като вече беше изготвен техническия проект, участвах в разработката на работния проект и тръжна процедура избор на строителни фирми и самото участие в изработването на магазина, т.е. реализиране. Вторият проект, който реализирахме, е Kaufland Манастирски ливади. Това е иновативен проект с сграда с многоетажен паркинг върху нея. По този начин спестихме застрояване на голяма зелена площ в градска среда и позволихме интеграция с парковата среда, която се намира наблизо. От 20 години се занимавам с недвижими имоти. Комбинацията на недвижими имоти с ритейл е невероятна. Работата обхваща целият спектър на инвестиционното проектиране и строителство. Когато взех решение да се върна и да завърша от образование в България, една от протегнатите ръце, които имах, беше тази на Kaufland. Аз съм следвал в Германия и общо взето съм запознат с Kaufland общо от 2006 година, да кажа. От тогава реших, че като приключи своето образование, ще се върна. Това, което ми харесва най-много в работата ми, е предизвикателствата, които трябва да преодолявам всеки ден. Работата с екипа, който е млад по дух и по идеи.